Та така, днес ще се обаждаме на Скибери Тойлет през 3 през нощта. Това ще бъде най-по-крипи видеото. По-крипи от случката с дамето косита. Това ще бъде Скибери Тойлет. Ще видим дали той ще дойде у нас. Дали ще оживеем. Както виждате, 3 часа през нощта е. Навънка е много тъмно. И сега като се обадя през 3 ам на Скибери Тойлет, той може да дойде у нас и да ме не атакува. Така, обаждам се по телефона. Туп, туп, туп. Бруп. Brr, skibidi dop dop dop, yes yes, skibidi dop dop, nip nip. We are here to help nobody. Skibidi skibidi skibidi. Аз знам къде живееш и сега ще те хвана. Но кой беше това? Наистина ли беше това Скибери Тойлет? Той ли ми вдигна телефона? Олеле, мен ме е страх. Но какво е това? Какво стана? На компютъра ми излезе грешка, на която пише Скибери Тойлет. Но как? Дамето косита преди ми влезе в компютъра по този начин, а пък сега е Скибери Тойлет. Добре, просто ще я затворя. I found you, намерихте. Пише на английски, че той ме е намерил. Леле, какво ще правим сега? Какво ще правим? Но кой е там? Кой чука на вратата? Какво беше това? Нека да отидем да разберем. Леле, къде дойде този звук? Скибери Тойлет! Олеле! Бррр, скибери доп доп доп, yes yes, скибери доп доп, нип нип, скибери доп доп доп, yes yes, скибери доп доп, нип нип. We are here to hurt the world. Крипи, крипи, това беше много крипи. О, леле, бягам, леле, крипи. Леле, това е супер крипи, трябва да бягам, леле, ох, умирам. Skibidi toilet, top top, yes yes.